to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now. Can't nothing handle me right now. I see you, D-Getter. Let's get 'em. I own the night in the... Сега майка ми, деня на изненадата не е дошъл. Сега Тошко запушва очите, докато дойдат Ники и Борян. Те са с малката. Кой има пред мен? Равно поле. Равно поле. Има ли постройка да това равно поле? Има една малка постройка. Пават? Най-далеко тръгваме сега. Ама не, чакай сега, ние не знаем къде отиваме, просто да си види изненадата. Айде, идвайте да гледате. Пък сега ще видим, тя може да не си иска изненадата, знам ли? Няма, тук спираме и отваряме да се види с изненадата. Ще лети си самолет. Вие сте страшни, бе! Само сега кой отстъпи не знае, Това е да ми излекувате Се притеснявай, не е толкова страшно. Никога не съм се качвала на самолет и те знаят явно, че съм ми да кажа. Може да изпуша. Една цигара не може. Това пък най-малко съм очаквала. Вие ме убихте направо. Много готино. Всичко друго ми мина през ума. Да. Сега явно отиваме на селото на Боряна. Нещо към първо Пачковския манастир. Хиляди варианти. Направо не. Пътешествие нямаше да искам толкова. Сега само като се предполага, защото не ме страх. Никога не съм предполагала, че такова нещо. Ето тук ме съм отряпна, аз даже не видях самолет. Само виждаме там, пише ферма и се загледах да видя това ферма и как ти ме хвана за очите. И аз не можах да видя къде кой. Най-щастливата майка на света на всички земни кълбета. Браво! Който ви да кажа... Аз утре ще бия барабана. Тебе не се и съмняваме. Утре цялата борса ще разбере каква ми е била изненадата за 50-та годишна. Аз ще си кажа. Да, ако нещо такова, кажи има на човека, той ще... Ако ме пусне вътре да запала на цигара по местра. Не, там не се пуши. Зависи ако е пушач. Да не се приземите бързо. Ако е пушач. Имам ли такова? Парашут. Не знам. Борянки, направо ме разбихте, бе. Какво ли не ми мина през главата, ама такова нещо не. Не би ли разпитваш от колата, бе? Ти как мислиш? Това не бяха Костинските водопади, Траянови вратата, не беше Пчелин, после беше... Първо беше... Какво ли не беше? Аз вече... Асеновград. Някакви манастири... Бачковски манастир по едно време бях сигурна, че отиваме там. Това въобще не. Йок. Ние като ти казахме, че няма да се сетиш така или иначе. Няма как да го познаеш. Никога нямаше да сета, че сте ми измислили такова нещо. Браво. Във възторг съм направо. И вече като завихме насам, бях сигурна, че отиваме при тебе. При вашето. Ама и хубав ден сме си избрали цветница. Да, страхотно. Оле, ще лета на самолет. Чакай да кажа. На кой? Аз ще кажа на Андрейката да не ми звъни, че отлитам. Така му кажи, отлитам. Аз съм изстара, мога да кажа. Само няма се страхуваш. Няма. Ще виж какво е хубаво усещането, като се излица. От сега го виждам как гледам отгоре. Каравана не може да чака до утре, трябва още сега. Ало? Андрейка, питай ме нещо, ако имаш да ме питаш, че аз отлитам.
На юг. Знаеш какъв ми е подаръка за рождения ден? Ще паднеш, няма да предположиш. Ще лета на самолет. Мерси, стискай палци. Да, утре ви разказвам и да ви тормоза. Това ми е за първи път. Яко да стискате палци, направо ме ударих от земята, моите деца с тази изненада. Ай, чао. Оставям си телефона на някой. Добре. Айде да хода да лета. Дали не е много страшно? Не е страшно. Това е изненада за 50 годишния. Така ли? Подарък ти е, да. Леле, аз съм почнал да летя една година преди тя да се роди. Ох, гъвкава бабка съм. Галя, добре дойде. Все още си помниш името, нали? Страшно си е. Шубето е голям страх. Хубаво, вече е половин век. Точно казала ти си Да я връщам ли? Еми, по това претека. Бабе, как беше? Аз долетях. Страхотно. Готино ли е? Страшно. Как се вижда отгоре? Невероятно. Баба Цунка.
Баба ти фърчи. Бабата летя. Невероятно изживяване. Важно е емоцията да се усетя. Но, страшно, А тук лупингите, като ги праша той. Лупингите, аз... То да ние настръкнахме. Обаче, вие не знаете, че... Това е за проявения героизъм. Направо си героизъм. Много ви благодаря, че ни я върнахте. За проявен героизъм. За първи полет с самолет. Yes. Връчи с Божи. Настоящия сертификат се издава на Галина Нинова с уверение на това, че на 17.04 същата прави изключителна смелост и самообладание и изпълни своя първи полет на самолет LZ DBU. Кажи сега кой е смълчак. Това няма го забравя абсолютно никога. Стана и да ми Аз не съм мисля, че ще чувствам самолет. Аз мисля, че ще умра от страх.